Господин председател, господин министър-председател, дами и господа вицепремиери и вицепрезиденти да станете, ви пожелавам, дами и господа народни представители. Не ми е работа да се меся в другите парламентарни групи, но няма как да избегна една забележка лека. Господин Станишев, избрали сте министър-председател. Като има въпроси към него, съберете групата. Знаете ли какво беше преди? В редките случаи, много редките случаи, когато господин Борисов се излъгваше да дойде тук да отговори на някой друг въпрос, между две-три мачлета и пури, той беше посрещан от стройни редици гербери, които ставаха на крака и ръкопляскаха. Това е посрещане на министър-председател от парламентарната му група. Учете се, докато е жив, човек се учи. Но да минем по същество. Дами и господа народни представители, през лятото на 1989 година написах една статия, казваше се "Правова държава ли е България?". Намерих трибуна в една от тия чужди радиостанции, които не лъжеха тогава, че се борят за нашите права и свободи. Всъщност те се бориха да ни колонизират и го направиха много успешно. Но, за сравнение на по-младите, задавам риторичния въпрос: къде са били през лятото на 1989 година днешният президент и днешният лидер на най-голямата парламентарна група? Веднага отговарям също така риторично, че те са били в редиците от сивите мишки, които са марширували и са викали "ура" на системата, която сега отричат, и се правят дори на антикомунисти. На мен днес не ми пука да кажа, че в оная система, оная държава имаше плюсове, имаше и минуси. За минусите е ясно, плюсовете обаче нямам никакви скруполи да кажа днес, че плюсовете вместо да ги умножим и развием, ние ги унищожихме. И това мога да го кажа като човек, който е критикувал тогава системата, който и днес критикува властта. Могат ли да го кажат президента на републиката, който отсъства дори когато има обращение към Народното събрание, и лидера на най-голямата парламентарна група, който също отсъства от петъчния ден на парламентарен контрол? Не могат да го кажат. Могат обаче днес да се правят на десни и на популисти. Нека да се правят. Всеки има право да се прави на какъвто иска. Важното е обаче да отчитаме кой какво е вършил през годините. През годините на прехода аз също не си мълчах. Тогава, когато ограбваха, съсипваха България, аз пишех статия след статия и разобличавах тези, които ограбваха България. Какво правеха президента днешния на републиката и лидера на най-голямата парламентарна група през този период на прехода? Аз трупах статии, те трупаха милиони. Как се трупаха милиони по време на прехода? Всеки знае. На гърба на народа. С охранителни фирми, с нечист бизнес. Днешният президент на републиката продаваше българи като роби в Германия да работят точно като роби и с това е натрупал милионите, с които си купи скъпи имоти в Гърция, в България, и с които натрупа огромни пари, но днес това не му пречи да излезе и да каже, да говори за евроатлантическите ценности, за допитване до народа, за това колко е загрижен за българския народ. Няма как да му повярваме. Можем ли да повярваме на лидера на най-голямата парламентарна група, който излиза и обяснява как иска допитване до народа? Защо не го направи, когато беше на власт? Защо същия този лидер на най-голямата парламентарна група, който по времето на прехода натрупа милиони, а по времето на министър-председателството са милиарди, не излиза? Да, той ме съди, вече има 6 иска срещу мен. Да ви осъдомя, защото има 6 иска от лицето Борисов и ме съди за това, че съм казал как по негово време контрабандата и наркотрафика бяха много силно развити и как са изнасени пари от България. Сигурно ще заведе 7-мо дело. Но това няма да ми попречи да говоря и да ги казвам тия неща, както не ми е пречило преди 25 години, преди 15 години и днес. И затова връщаме се на днешния ден. Преди една седмица, вие вчера тук отхвърлихте нашето предложение гей парадите да бъдат санкционирани, само че най-големият гей парад преди една седмица се състоя, господин вътрешен министър, на територията на Софийския университет. Събраха се група 20-на терористи с гей насоченост. Това може и да няма значение за вас, но важното е, това, което трябва да има значение, е, че те
окупираха абсолютно незаконно територията на Софийския университет. И какво се случи? Лидерът на най-голямата парламентарна група, член на ЕНП, който непрекъснато парадира със своите европейски връзки и европейски ценности, подкрепи хора, които казват: ние не признаваме държавата и Конституцията. Това са черно на бяло записани думи на говорителя на окупаторите на Софийския университет. Каква беше реакцията? Нулева. В най-великите, най-независимите, най-обективните български медии никаква. Нямаше коментари. И това да не е Сидеров да е влезъл в скандал някъде, че да му да отдадеш всички първи страници. Не. Нямаше коментар на това, че до вчерашния премиер и лидер на най-голяма парламентарна група подкрепя хора, които не признават държавата и Конституцията. Той е длъжен да дойде тук и от тази трибуна да каже защо подкрепи анархисти и терористи, които абсолютно еднопосочно, недвусмислено казаха, че не подкрепят държавата. Тоест изпълняват състав по глава 1 от Наказателния кодекс престъпления срещу републиката. Срещу тях обаче нямаше никакви мерки. Нашите въпроси към вътрешния министър, не знам защо ръководството на събранието ще каже, не влязоха в днешния парламентарен контрол, но там имаше доста въпроси, които точно визираха тази незаконна окупация, това престъпление, хулиганство, самоуправство, престъпления срещу републиката, които до ден днешен не са наказани. Защо започнах с въпроса правова държава ли е България? Една статия, която написах преди 25 години. Защото днес мога да го поставя същия въпрос и пак да се чудим и да слагаме въпросителни след него. Много. 3, 4. И да се питаме дали е правова държава страната, която прилага двойни стандарти. Нямало начин да се влезе в университета и да се арестуват престъпници. Ами тогава оставете ги да се изколят вътре. Може би трябваше да стане убийство, за да влезе там полицията. Великата, бърза, светкавична, най-справедлива българска прокуратура също си затрая. Нямаше действие от страна на прокуратурата. И 3 денонощия вилняха терористи на територията на Софийския университет. Никакви мерки от страна на МВР и на прокуратурата. Господин премиер, вие пък вместо да кажете защо тези хора не са санкционирани, пожелахте да го разговаряте с тях, сякаш това са най-редовни граждани. Не, те не са редовни. Имайте предвид, че поддръжката на подобни престъпници е голяма политическа грешка и който я прави, ще си плати за нея. Въпросът е, че в България има двойни стандарти. Въпросът е, че в България човека, който стои на най-високото място, на президентския пост, вместо да работи за страната си, изпълнява евтини поръчки. По същия начин, както евтино е продавал българите в чужбина, по същия начин, както е прехвърлял милиони в офшорни сметки, за което аз настоявам да му се търси отговорност. И се обръщам към главния прокурор от тази висока трибуна. Господин главен прокурор, така както бяхте много рефлективен, бърз по време на искането на моя имунитет, бъдете така бърз и поискайте имунитета на президента на републиката, за да може той да даде показания как е прехвърлял милиони в офшорни сметки и какво е това, дали е пране на пари или не, или да. Единственият начин да се отговори на тези въпроси, които цялото общество си задава, е той да бъде разследван, да даде показания, не да се крие зад високия си имунитет на президента. Поискайте също така имунитета на лицето Бойко Борисов, за което ви напомням за пореден път вече, защото при него има данни за извършени престъпления от много голям мащаб. Комисията за Авиоотряд 28 приключи с доклад, в който става ясно, че минимум 34 милиона са злоупотребени. Нима това е малка сума. Нима това е малко за българската прокуратура и тя още не е поискала имунитета на Бойко Борисов. Точно тези дни излезе и друга информация от свидетел, който твърди и го казва публично, значи може да го каже и пред съд, че лицето Бойко Борисов е предлагало 500 хиляди лева на някакви елементи криминални, за да правят провокации и да извършат един, така да се каже, политически преврат, да вземат мястото на „Атака”, да ударят по тази партия и онази партия и да предизвикат ексцесии, които да доведат до държавен преврат. Това беше казано открито. Не виждам защо най-великите, независими и обективни български медии не се занимават с тази тема. Явно тя не е важна за тях. Явно за тези телевизии, които от сутрин до вечер обсъждат
мен и моите колеги, не е важно, че един бивш министър-председател е готов да плати, е подготвил половин милион, за да плати за провокации и улични безредици, което е голямо престъпление. И прокуратурата отново си мълчи. Да не би да има заговор, да не бъдат закачани бившите министър-председатели, да не би да има заговор срещу всъщност демокрацията в България по този начин между институциите. Питам аз и ще продължа да питам. Така както преди 25 години задавах въпроси, и днес ги задавам, и след 25 години пак ще ги задавам. Да сме живи и здрави. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, господин Сидеров. Вие зададохте един въпрос към ръководството на Народното събрание. Аз ви отговарям веднага. Министър Цветлин Йовчев е поискал отлагане с 7 дни на отговорите на 9 въпроса, съгласно член 90 алинея 3 и член 93 алинея 2 от правилника, така че отговорите предстоят.